слушателите на Радио 999, в момента сме на живо в Фейсбук. Какво се случва тук? Защо преградихте пътя и кога смятате да го освободите? Когато спрат да влизат бежанци, мислим да го освободим. Ако мислят, че могат да нас спрат по някакъв начин, да заповядат тук сме. Затворим и други пъти. И други пъти ще затворим. И на други места в страната. Вън пришелците от България. Тя кога ще ги затворят? Вън. Нито един. Трябва тук в Както село в Унгария. Бояново има 700 млади души и възрастни, които как ще се предпазят от тези бежанци? Те са 2000, са повече от тях. Разбирате ли какво ще стане? 700 жители селото, 700 жители, да. Има 2000 толкова пришелци. много сурпиталища, дом за стари хора. Няма да ги оправят те, да ги ремонтират, да им създадат на хората уют и топлина и да бъдат нахранени, изпрани и всичко така нататък. Ами ще създават всяки хора, които ще навредят следване на България. Аз искам моите деца, моята жена да ги страх отиват на центъра в Ямбол, а искам да се разкарат нормално. Не искам бабата да взима 170-200 лева пенсия, а пък на беженеца да му и 1080 лева издръжката на месец. Бабата продава лютинца и компоти на пътя Ямбол Благоевград, отиват данъчните при нея и викат, що го правиш, пишат так от 5000 лева. А тая жена, като си го продаде бургана внучето, като и на гости, ще му даде 5 лева. Баба, ето 5 лева, купи с нещо. Бабата, като я купят втори път, няма да излезе. И няма да има откъде да даде на внучето си 5 лева. И внучето няма да ти получи при бабата. И бабата ще умре от мъка. И се затрива цялата. Въпреки всичко, те са взели решение да строят такъв център. Те не са питали народа. Да, Те не са обаче питали в народа. Германия... Който избира президент, който избира вице-премиер, него трябва да попитат може да строи това нещо. А не само да справят самомолия, който решат това да правят. Аз мълча и се правя на 2,5, но идва момент, в който човек не издържа. Ти, ако взимаш 200 лева пенсия, а пък на беженеца му дават 1080 лева, няма ли си тука? Ще тука и ще дигаш стачка, нормално. Смяташ ли, Има жени, нямат пари да си купят на лапята с памперс. смяташ ли, че тези протестни действия могат да ги накарат да променят решението? Тико първа почва всичко. Значи, ако България се дигне, България ще направи много неща. Но повечето България са путки и нямат сърце. И само говорите нещо. Браво! Иди отпред да покажеш как. Които са от 20 до 30 годишни в Германия, всички, които са